приятели, отново сме тук в Viva.com, сградата на Viva.com. Пред мен е една чаровна позната. Здравей! Здравейте! Би ли се представила пред читателите на Social Evonet? Здравейте! Казвам се Адриана Михайлова и се занимавам с всички събития и спонсорски проекти на Viva.com. От вече една година много активно разработваме нашата програма Viva Startup, която е в подкрепа на стартъп обществото в България. Участваме на всички по-големи събития и подкрепяме събитията, които имат идеята да популяризират предприемаческата култура и разработването на нови иновативни проекти. Като естествено насърчаваме новите мобилни проекти и разработката на мобилни приложения, на които активно партнираме с нашия пазар Viva Apps. Startup Weekend се случва за втори път на наша територия. Миналото издание през април беше в Централното управление на Viva.com на Цареградско шосе, а сега посрещаме Startup Weekend в телефонната палата в Viva.com Art Hall, където имаме едно ново пространство изцяло посветено на стартъп проектите. Ние помагаме на Startup Weekend да се с финансиране, за да може той да се случи в България. Предоставяме една награда за участника, която е мобилен Wi-Fi интернет за целия екип. И разбира се, ще партнираме на всички интересни мобилни апликации, които се родят тук и които стигнат до реализация с Viva Apps. Също така, днес ще обявим и една нова инициатива за конкурса Newborn Ideas, в който вече ще даваме и финансова награда за разработка на мобилни приложения. И това е съвсем прекрасно. Благодаря ти много. Очакваме много активни участници в Startup Weekend и им желаем успех. Тези три дена ти ще бъдеш тук, на мое разположение. И ако имам допълнителни въпроси, винаги ще се обръщам към теб. Благодаря ти, Ари. Едно послание към читателите на Social Evonet от Viva.com. Много иновативни идеи, които Viva.com да подкрепя за пръст. Благодаря ти. Успешен ден ти желая.